особено майки. За мен това е наистина голямо удоволствие и голяма чест, защото наистина много рядко бащите се включват в такива училищни мероприятия, които за децата е изключително важно, тъй че благодаря първо. И второ, днес, както вече знаете, ще имаме един малък празник. Първо лек кратък поздрав към всички вас и после, разбира се, ще разберете какво ви очаква по-нататък. Намаз. Добре. Готови? Има деца, на страна, пълно жичета и приказни пей. Носи страната безброй имена, царство на числата, смятай и пей. И не мисля, че ще лезне в нея, може всеки от вас танцува и пее. Трябва упорство и смелост да има. Чух да си казват на уличното платно, буквата А и цифрата 1. Цифрата беше нов шевролет, буквата кара велосипед. Писна ми вече, Викаше числото. радни го кучи ще стиска стъклото. Що завиваш пред мен, бе? Това е свинство. Защото по правилник аз съм с предимство. Отвърна спокойно дребната буква А. Какво ти предимство? Числото измърмори. Що машам на пътя, ще спреш мигновено. Всички светофари ми светят зелено. Аз имам кубарки, аз имам охрана. Номер 1 съм в играта голяма. Тук някаква си буква. Чуй само да искам. Те буква мога буквално да изгрискам. Крискай си, но знай, че то е тежка храна. И отвърна смя се в лицето му дребната буква А. Грамада от букви светът е изписал и буквите движат човешката мисъл. Живота прилича на велосипед, въртят му педалите букви безчет. И строгия правилник от букви направене, пред него сме всички равно поставени. Стигаше знайко. Числото избухна. Що... Май, никой не може да те отговори. Минало изчезва от очите ми бърже. Дали това да ти стигна и без да знаеш между буквата А и цифрата 1. Но пак срещнати са добре. Дано. Вижте ме, аз съм единицата, кадълка като спи. А багаж съм цифрата е поразгледай ме добре отгоре, където като чашка, отдолу с където паш. Гледайте, деца добри, как се пише цифрата ти. Тук е сложен запитая, не е крил. Този остроха, той не чува като всяка штопа. Ръченица е стройната петица. Вижте, аз съм красивата шестица, като кукичка перце, а отдолу колелце. Ето ми мен деца, дълга съм като ръжен, имам само един крак, на седмицата съм една. Имам две колета деца, дайте ми ги сега. Не кажи ги, Христосъм и те ще бъдат цифрата 8. Аз извитата девятка съм същинска акробатка, щом надолу се обръщам, в щит се превръщам. Тази цифра? А пък тази цифра сякаш е балон надута. Пишем като буква 3. О, спокойно. Пишем като буква О и се казва 0. Имаше. Имаше една новотръгла, тя не беше сторила никому зло, но тъй като нямаше стойност в горката, що не съглеждаха пищали числата. Извинявайте, бързам, ще закъснея, да не би пак да ги видят някъде с нея. Но ето тя срещна числото 1, което не беше с много стойност и то. И също се чувстваше жалко, понеже бе много малко. И каза на нулата, я се сменила и купиха двамата една стара кола и смело поеха пам-пам-пам по шосето. Ето четвърката, двойката, тройката, веднага изменят стойката. 5 усмихнат ги гони, 6 им прави поклони. Какво се бе там случило, 10 се бе получило. Но нали колата бе малка, само с една седалка, от единица наред с нула, десетица се бе надула. И стана тъй от тогава, за нулата потъкна слава. Всички цифри я каниха, подир нея се кланяха, я хваляха гласно, я слагаха
отясно, но тайно ги бе страх да ни помръдне наляво от тях и изобщо извадиха заключение, че и малките му имат свое значение. А вие искате ли да дойдете с нас? Няма нещо. Криси. Тази страна е страна най-любима само за тези, които обичат цифри да пишат и букви да срещат, защото деца в това приказно царство, тези между всичките цифри другарство и те се превръщат, танцуват, разкажат. И ето чихо. И ето чихо, ти поставя задача, която ще трябва ти сам да решаваш. А щом тук дошъл си, не можеш да решаваш. Затои? Затои слушай тези наши задачи и нека те бъдат с тази играчи. Има деца в една чудна страна, където играят щастливи в своите влакчета и автомобили, а на гишето, където опашват възрастничака, да си купи билети за влака. Обявление окачено. Пътуването на възрастни деца, непридружено деца, е строго забранено. А вие искате ли да дойдете в тази чудна страна? Елате, ние ще ви придружим. Стело. И сега следва вече забавната част. Стело ще даде на всяко семейство да си изтегли по едно листче. Семейство да си изтегли по едно. И всяко дете с родителя си да вземе според фигурката в подходящата маса.